актуален начин на живот е проблем сред повечето хора и липсата на движение в повечето случаи води до натрупване на излишни килограми и понижаване на жизнените способности и тонус на организма. Тумпването е да се покриват бомбоните с шоколад. Затлъстяването е човек да се покрие с мазнина. Затова дойдохме в една фабрика за шоколад, където за обикновение толкова много калории, работещите вътре хора са ограничени от към движение и ние ще се опитаме с нашите иновативни методи и подходи да подобрим тяхното физическо състояние. Няма значение, не. И обрат Ако на место, колко отбори да не е горе? Както очаквах, когато се появихме, повечето от хората или стояха прави статични, или седяха върху столове. Виж колко калории са бомбоните. 2000 калории. Горе-долу 100 калории на бомбон. Тук работя от 13 години. Целофанирам, правила съм шоколадови бомбони. Работата е натоварена някой път. Някой път е по-спокойно, зависи. По цял ден съм права, от време на време си почиваме. Всичко това води до забавяне на метаболизма и като цяло движенията, насочени в определена посока и показани по правилния начин, биха подобрили техния физически тонус, оттам и тяхното настроение за работа. Стоейки статично и гледайки в една и съща посока, обикновено това води до различни заболявания в горната част на тялото. Пониженото кръвообращение в тази област причинява шипове и различни схващания на мускулите и нервите. Като реда бомбони най-много се натоварват мускулите на ръцете. Ако знам, че има някакви упражнения, които ще ми помогнат да не ми се натоварва кръста и краката повече, бих ги правила. Как е? Да, нали? Това си справя. Айде! Плякането е много Обикновено, когато човек тренира, се отделят различни видове хормони, които подобряват настроението на хората, самочувствието и могат коренно да променят облика на един човек. Българинът няма двигателна култура, нито пък на хранене. Ядене всякакви работи. Повечето млади хора сега почват да правят упражнения, да ходят на фитнес, спортуват повече. Иначе по-възрастните са по-застояло живот. Аз се опитвам чрез иновативни подходи да подскажа на хората какво могат да правят, независимо къде се намират и че средата, в която са заобиколени, не може да бъде фактор, който да попречи да осъществят целите си, ако наистина си ги постави. Хубавите неща в живота обикновено костват някакви усилия и ако искаме да постигнем нещо, наистина трябва малко да се напънем. Моята задача е свързана да покажа на пътя на хората, по който могат да стигнат лесно и безпрепятствено до техните цели. Или повече движение значи по-здрав организъм.